първата среща с клиента, на която снемаме информацията, която ни е необходима, като лични данни, работодател, доходи, нужно финансиране, до 2-3 работни дни ние предоставяме оферти от няколко банки. Заедно с клиента анализираме офертите и той избира сам банката. Като както каза Диди, за нас няма значение клиента коя банка ще избере. Услугата ни е напълно безплатна за клиентите, което е важно като регистриран кредитен посредник. Използваме отскоро, от началото на годината, имаме нова система, която ни улеснява доста работата, защото в нея нанасяме абсолютно всички данни на клиентите и след това нанасяме предложенията от банките и така се получава един много добър сравнителен анализ, в който са описани абсолютно всички такси, комисионни, застраховки, всичко, което е нужно, месечна вноска, лихва по един кредит. За да направи клиента информиран избор, който не е на база само лихвата. Точно така. Ние слагаме абсолютно всички такси, които са по кредита. И така клиента си прави своя информиран избор. Което наистина много ни улеснява в нашата работа, защото ние сме много ангажирани, гледаме всеки клиент да бъде обгрижен. Естествено, идват клиенти с различни казуси, имаме някой път супер спешни клиенти, налага се някой път и извън работно време, да можем да направим нужното, което е необходимо за следващата среща. Общо взето е това.